Ученици от горните класове на средно училище Саво Савов Пирдоп имаха възможността да гледат филма «Петя на моята Петя» и да се срещнат с творческия екип на лентата. Прожекцията и срещата бяха организирани от учебното заведение и се състояха в музикалната зала на училището. Множество младежи се възползваха от възможността. Припомняме, че българският игрален филм «Петя на моята Петя» е създаден през 2021 година и е вдъхновен от живота и творчеството на поетесата Петя Добарова. Подходът в създаването на филма е да свърже бъдещето с миналото. След прожекцията беше предвидена среща-дискусия с част от екипа на лентата. На място гостува актьорът Мартин Методиев, който играе ролята на остроумния и чаровен Мони. Специално за Средногорие Медиа Методиев разказа повече за проекта, по който се случват такива срещи сред младите хора в София област. Здравейте, казвам се Мартин Методиев от актьорския състав на филма «Петя на моята Петя» и днес съм в град Пирдоп, училище Саво Савов, където ще прожектираме нашия филм по проект «Поезия и кино» от програма за възстановяване на частни културни сектори. Проектът е спечелен от Buff Pictures с цел популяризиране на нашия филм и, разбира се, достигане до младите хора, защото самият филм засяга теми, които и въпроси, и проблеми, които на подрастващите деца, всъщност и на мои връстници, нали, но най-вече на подрастващите деца, които им предстоят да взимат така по-отговорни решения за тяхното бъдеще, би им бил полезен. Може би ще ги накара да си зададат някои въпроси и така може да получат пример за това какво всъщност е да отстояваш позиция и да защитаваш кауза. И да, мисля, че... В колко места до момента е представен филма? Филма до момента мисля, че е представен в около 5 града. И би трябвало да се прожектира в... Общо мисля, че са 10 плюс-минус локациите, на които ще бъде прожектиран. И така, нямаме търпение да се запознаем с възможно най-много любопитна и мислеща публика. Младежите имаха възможността да задават въпроси и разговарят с госта по любопитни теми около историята, разказваща за връзката и паралела между миналото и съвремието.